За пореден път имам проблем с покрива на терасата. Отначало два пъти имаше течове. Момчетата реагираха и ги спряха, но в момента е това нещо, което го виждате тук. Се беше отлепило покрива и уведомихме общината. Наложи се обаче сам да го сваля, защото положението стана малко по-сериозно и звънех и на 112 и те казаха, че това е, нали, задължение на общината. Сега момчетата пак дойдоха на оглед. Казаха, че го правят в най-скоро време, така че да се надяваме, че всичко ще бъде наред и повече няма да има проблем.